Предизвикателството продължава. Най-бързият електромобил ще вдигне 700 км в час. Солените езера в Юта са свидетел на много опити да се постави скоростен рекорд още от 1914 година. Но множеството бензинови коли и реактивни превозни средства не са единствените претенденти върху безводната равнина. На дъното на пресъхналото езеро с тях достойно мерят сили електрически коли. Сега предизвикателство хвърля изцяло електрическия болид Venturi VBB3. Футуристичният автомобил всъщност е трето поколение, което продължава една дълга традиция. Неговото създаване е почет към електромобила на Ками Женаци, който за първи път чупва бариерата от легендарните 100 км в час в самото навечерие на 20 век. На 29 април 1899 година белгийски инженер става първият човек в историята, достигнал скоростта от 100 км в час. Карала изцяло електрическа кола, наречена Лъжаме Контант. Повече от век по-късно електрическият болид VBB3 е съвместно усилие на 30 служители на Venturi и 20 студенти по инженерни науки от Университета на Охайо. Venturi е производител на електрически автомобили от Монако. Негов е досегашният рекорд за най-бърза електрическа кола в света. Партньор на производителя в това лудо приключение е Университета на Охайо. Venturi държат световния рекорд за скорост на електрическо превозно средство, като достигат 487 км в час през 2009 година и 495 км в час през 2010. Сега мощността на мотора е увеличена до 3000 конски сили. По един мотор с 1500 конски сили на всяка ос и 2300 ньютон-метра въртящ момент е скрит под корпуса от въглеродни нишки. Тя трябва да е достатъчна за преминаване на бариерата от 700 км в час. При тази скорост дори най-малката авария може да бъде драматично събитие за пилота. Но метеорологичните условия през август не позволиха провеждането на каквито и да е тестове. Бури и облачни валежи нафудниха безводната равнина около първоначално обявената дата 10 август. Опитът за рекорд бе невъзможен и в края на месеца, когато бе отложено изпитанието, макар пистата да бе подсушена за кратко време. Следващият тест на елегантния болид на Солените езера край Бонвил, Охайо, ще бъде през август 2015 година.